Meydan Aistilü. Bir de Mert Fiyor. Bir de Osman. Ne var ki patik Jean Bart? Zaman ki patik ne ki Jean Bart? Ama ne var et topat? Ama ne var et topat? Ma niye mi? Sima mı hiçe? Спроси ми, свърши ка ми батерията на осветлението, ако ме гледат внуците да знаят колко съм гламав бил. Мога. И кога свърши още? И дрехите ми бяха свършили. Да живеят дрехите на килограм. Дрехи на килограм за 2 лева ли ги взимах двете? А, за 4. 4. И една за палка 5. И гъби. Гъбки има на всякъде. Айде бе, чисти ли ги веде от търбулите му, не бе? Ми не мой бе! Ай, кажи нещо за последно. Богом Мария!